Здравейте, драги зрители! Вие сте с Актуално по BBR TV. Накратко новините за тази седмица. Барклейс затваря банкови клонове. Нови наводнения в Южна Великобритания. Мъж загина, падайки от покрива на JP Morgan в Лондон. Падна новата окупация на Софийския университет. Барклейс затваря банкови клонове. Според вестник Daily Mail, банката може да затвори повече от една четвърт от банковите си клонове. В момента Барклейс има 1600 клона и според вестник Financial Times, новия план за действие предполага повече от 400 от тях да бъдат затворени. Тази цифра все още не е потвърдена от банката. На тяхно място се предвижва откриване на банкови гишета, супермаркетите, предимно Азда, дългодишни партньори с Барклейс. Тази новина идва едва месец, след като в Барклейс се проведоха сериозни съкращения на служители от предна линия с аргумента, че мобилно банкиране заменя посещаване на банкови клонове. Промяната ще засегне най-вече милиони клиенти на предна възраст, които разчитат на местните си клонове за инкасиране на чекове и откриване на спестовни влогове. Нови наводнения в Южна Великобритания. След зимните порои, реките отново приливат в южната част на страната. Броят на предупрежденията за наводнения от Агенцията за околната среда достига на 14. Като 10 от тях са в Южен Уелс. Именно в Уелс, според метеоролозите, е най-голямото количество валежи. Има и опасност от заледяване през нощта. Центърът за метеорология предупреждава и за възможни закъснения и затруднения при пътуването. Почти цяла Великобритания е под опасност от валежи и наводнения, освен някои части от Южното и Западното крайбрежие. Според BBC, някои жители докладват за мини торнада в Съри и Уоркшир. Според свидетели, те били достатъчно силни да съборят дървета. Метеоролозите не успяха да потвърдят това твърдение. Equipped with a surfboard, a long rope and a solid four-wheel drive, they ploughed their way through the picturesque country lanes of southern England. A remote-controlled drone equipped with a camera recorded their antics. Мъж загина, падайки от покрива на JP Morgan в Лондон. 39-годишен британец падна от покрива на 33-етажната банка JP Morgan в Канари Уърф, Лондон и загина на място, съобщава Reuters. Загиналият е паднал върху по-ниска, 9-етажна част от сградата. Там го намира полицията и го обявява за мъртъв. Властите отказват да съобщат името на мъжа, но според източници, той е вице-президентът на банката и служител в нея от 10 години, Гебриел Маги. Случаят не е третиран като подозрителен, като най-вероятното обяснение – самоубийство. Подробности около инцидента все още не са ясни. Падна новата окупация на Софийския университет. Студентите, които на 25 януари обявиха пълна окупация на Софийския университет с искане за оставка на правителството на Пламен Орешарски, напуснаха ректората 3 дни по-късно, съобщава БТА. Новите окупатори, които се разграничиха от предишните, влязоха в университета през нощта на 25 януари, поставяйки вериги на вратите и обявявайки, че в него няма да се провеждат учебни занятия. За разлика от предишната окупация на ранобудните студенти, този път администрацията не беше допусната в сградата. Новата окупация падна 3 дни по-късно, като студентите обявиха, че ще станали жертва на психоатака и изнудване. Още при излизането от университета, окупаторите били посрещнати от полицаи, които записали личните им данни според очевидци.
Вторна окупация събра значително по-малко обществена подкрепа от първата, като срещу нея обявиха преподаватели, известни личности и студентския съвет на Софийския университет. Ректора на университета, професор Илчев, обяви, че е подаден сигнал до прокуратурата. Благодарим ви, че бяхте с Актуално по BBR TV. Останете с нас и следващата седмица. Приятели на BBR TV. Продължаваме темата за класическата музика. Екипът на Точка на пресичане е в българското посолство, откъдето ще ви предадем представенето на номинирания албум за наградите Грами «Струнни пътеки» на българския композитор Добринка Табакова. А коя е Добринка Табакова? Останете с нас, за да разберете повече за нея. Казала на зрителите на BBR TV, коя е Добринка Табакова? Ще се представиш ли? Разбира се, да, аз съм композитор и живея в Лондон от 91 година. Бях на 11 години, дойдох тук, така че по-голямата част от живота си съм живяла в Англия, в Лондон. Родена съм в Пловдив. Моя роден град. Така ли? Да. Ето на. Добринка, ти получи признание за своя собствена творба. Как се чувстваш? Чувстваш ли се успяла? Ами, успяла е много трудно понятие, защото то е преходно. Да успееш означава да стигнеш на едно място и да гледаш надолу, а пък важно е винаги да гледаш нагоре и да продължаваш да се развиваш. Така че успяла от гледна точка на това, че повече хора сега могат да чуят тази музика и ако се вписва в живота им, в чувството им на живот, чудесно. И тогава съм успяла да се докосна до тези хора. Но иначе като план за живот, според мен през цялото време трябва да търсиш нещо ново. Не може да си на едно ниво и да кажеш, стигнах. Тък му стигнахме до тази тема. А ти какво търсиш? Всъщност, имаш ли някакви бъдещи планове да се развиваш по-нагоре? Сърдечно на себе си се желая повече от същото и все така, да мога да работя с най-добрите музиканти и да съм вдъхновена от, дай Боже, позитивни и хубави неща. И това си желая преди всичко и вече
ако може и повече хора да чуват за тази музика, чудесно. А, имаш ли планове за следващата творба, за следващата година? Да, вече за години напред има поръчки, планове и проекти, с които съм ангажирана. Да речем, в момента сега ще пиша произведение хорво за Мъртън Коледж, което в Оксфорд, който ще навърши 750 години. И пиша произведения за тях, а след това започвам резиденси с оркестър в Stratford upon Avon, оркестър в Солон, и за тях ще пиша произведения за Шекспир и едно друго произведение за Ню Йорк. И точно след една година се навършват 100 години от рождението на Петър Овалиев, нашия голям интелектуалски талант и глас български, така че имам голямата чест неговата съпруга Соня Руф ме покани да напиша произведение по случая на честването на 100 годишното му точно след една година, така че има много неща, да. Има ли в рода ти музиканти или не? Има любители на музиката, сериозни, истински любители на музиката. Дядо ми свирише на пиано, баща ми е свирил на пиано, майка ми на цигулка. Имахме голяма колекция от плочи вкъщи в Пловдив и всъщност започнах с това да слушам тази колекция и така се зароди и тая обич към музиката, към класическата музика в мен. И концертите също на живо, да видиш в античния театър опера на Верди, като 6 годишно дете. И то е фантастично, отзад родопите, пък жужащи, штурчета, какво ли не. Просто е една мултимедия от всякъде. И как няма да може човек да бъде вдъхновен и да иска да посвети живота си на нещо толкова красиво, разбира се. А какво всъщност те вдъхновява? Трудно ли се пише музика? Трудно ли се композира? Ами, това е единственото, което правя, така че е много трудно да съм обективна. Но вдъхновяваме природата, вдъхновяват ме неща от живота, неща, които аз съм преживяла, хора, музиканти, има много неща и преди всичко, ако може нещо да стане връзка с едно друго същество, един друг човек, да можеш да направиш тази връзка. Просто живеем такива луди животи и има толкова много трудности и тежести, че да можеш в някои моменти просто да ги затвориш и да усетиш, чух преди време някой говореше за музиката на Маля, че защо толкова се вълнува, като я слуша? Защото в този момент той си представя, че има нещо друго на земята, което е красиво, и един друг човек, който се стреми към тази красота. Какво повече може да искаме от живота? Според мен имаме нужда като не само като нации, ами като същества, като хора, като същества хора, имаме нужда от това. Казват, че трябва да ядем по-здравословно. Хубаво, трябва да ядем здравословно, но трябва и духовно да се храним, според мен, размисляйки за това, което поемаме духовно. И ако мога по някакъв начин да съм част от една такава духовна диета, да я наречем. Това е чудесно. Много се надявам това да е по някакъв начин позитивно добавено нещо в живота. Каква музика слушаш, освен класическа? О, слушам всичко, защото аз съм композитор. Аз съм жив композитор на нашето време. Искам да знам всичко, каквото става около мене, така че радио много често слушам и каквото има в чартовете или каквото, всичко минава през ушите ми. Но фолклорна музика, ама не само българска, обичам и американска, и блюграс, и кънтри. Интересни са ми, просто имам влечение към звуци и просто съм избрала да канализирам това, което аз чувствам и възпроизвеждам с акустични инструменти и може би в границите на нещо, което ние наричаме класическа музика, но за мен това е просто една чиста и фундаментална музика. Това е културата на Европа. Това е твоя албум String Patch или String Patch, струнни пътеки. Струнни пътеки. Да. Как се роди идеята да направиш такъв албум? Разкажи ни малко повече за албума. Произведението на този албум е
произведенията са от най-раното от 2002 година. Така че това са много години събирани произведения и седнахме с продуцента на диска, Манфред Айхър. Между другото, звукозаписната компания, на който е издаден диска, е ECM. Артисти като Кит Джарет, Чик Кария са тяхни артисти. Те са джаз и класическа музика. И имах щастието да се запозная с продуцента, който е започнал тази фирма през 69-та година. И той чу едно от произведенията на концерт в Австрия и много му хареса и каза, че иска да чуе още и да запише. Скоро след това беше премиерата на Чело за концерт, който послушахме две части от него по време на презентацията. И той каза, че непременно трябва тези две произведения да бъдат записани. И вече седнахме, прослушахме някои други неща, защото това е нещо друго важно, нали, сега във време, в което слушаме от тук, от там. Но и идеята на целия албум, то става като една голяма композиция от един час преживяване, да, емоционално. А всъщност има пет произведения. Пет произведения, точно така, да. Откъде могат да си купят желаящите този албум? На Amazon го има, на iTunes, така че на всичките нормални места. Онлайн и Play, да, в H&V, където са останали тези магазини. Този албум беше награден и беше номиниран за Грами. Да. Ти присъства ли на церемонията? Не, не успях, защото трябваше да съм тук на следващия ден за концерт в Лондон, така че не успях този път, но кой знае, може би някой друг ден. Да, някоя година. Да. А как научи за номинацията? За номинацията научих по имейл от звукозаписната компания ECM в Нью Йорк, тяхния офис в Нью Йорк. И беше деня преди да пътувам за България. Имах записи в Националното радио с струнния оркестър на Националното радио и Емил Табаков. И просто се получи най-разкошното съвпадение, че научавам тази новина в събота, а в неделя съм в България. И много беше вълнуващо, много, много хубаво изживяване. А имаш ли някаква роднинска връзка с Емил Табаков или просто съвпадение? Не, нямаме съвпадение. Истинско и много щастливо съвпадение с такъв велик музикант, да има човек сходно име. Добринка, много ми беше приятно. Благодаря ти за това интервю. Само няколко думи за нашите зрители на BBR TV. Какво ще им пожелаеш? Още сме януари, така че желая на всички много щастлива, спокойна нова година с позитивни мисли и да показваме най-доброто от това, което сме. И да се храня с духовна музика. Също. Благодаря ти много. И аз също. Това беше всичко от нас. Останете с BBR TV. От екипа на Точка на пресичане, бъдете здрави!
spend more time with your family? Then why not turn your passion into a flexible earning opportunity by becoming an independent Avon representative? It's a great way to earn money, working hours that suit you and your family. Call. Become an independent Avon rep. TV. Намирам се в прекрасния дом на Дует Тритон и ни предстои едно страхотно интервю за бъдещето им турне в Америка и в Канада. Здравейте на първо място, много се радвам да ви видя. Здравейте. Ние се намираме в вашия прекрасен дом всъщност. Трябва да ви кажа, че съм наистина много впечатлен, на страхотно място живеете. Заслуга не е моя. Не е моя заслуга. Катя, ти ли на първо място страхотно? Ми да, аз съм така... интериорния и екстериорен дизайнер на къщата, където живеем. Живеем на едно прекрасно място, Банкия, където е много... Тук, където ние живеем, е много тихо, много спокойно, много хубав въздух и е... за мен това е най-прекрасното място за живеене. Повода, по който сме се събрали, е предстоящото ви турне в Америка и в Канада. Ако може да ни кажете, примерно, кои дати и къде ще бъдете, къде ще пеете, да ви чакат феновете? Започваме от Канада. За репетиция. Към Америка. Първо репетираме в Канада за век. От Канада на 21-ви сме в Монреал, на 22-ри сме в Торонто, на 23-ти сме в Калгари, след това евентуално ще бъдем и в Ванкувър, след това продължаваме в щатите в Сиатъл. На 1 март, много държа да кажа, на 1 март и на 21 март ще бъдем в Чикаго. И до Синея, старо мандът нов вариант. Дон Кигот пак вижда след нея, само че без Русиант. Преди да кажа кои са организаторите на турнето, ще кажа и някои от другите градове, които съм успяла да запомня. Лас Вегас, Тампа, Хюстън, Далас, Сент Луис, Миннесота,
Сиатъл го казах, Феникс, Нью Йорк и така нататък, и така нататък. Доста са, не мога да ги запомня всички, да. Сега искам да кажа нещо много важно. Наш организатор на това турне е госпожа Петя Романова и нейната фондация Експертна инициатива. Ние сме много щастливи, че наш организатор е такава сериозна организация, която се зае с осигуряването на нашите работни визи. Ние сме с виза P3. На фона на всички такива черни печати напоследък за хора, които ходят с туристическа виза и работят, затова много се гордеем, че нашата организаторка е направила всичко възможно, за да отидем съвсем официално, легално да работим в Америка. И се радваме, ако срещите ни с българите бъдат точно толкова професионални, каквото зависи от нас, го даваме! Колко време кървим така, а животът е миг игра, прекратка и дума добра. Толкова професионални, както е професионалното отношение на организацията, която ни осигурява целият този тур. Той ме снима в профил на мен едно кофти носа, нали? Сега ще трябва да говоря нататък. Не, много ти е хубав носа, да ли говориш за Америка, но ти става прекрасен просто. Да. Малък и чик. Да, а ние се отплясваме между другото така от тема на тема и искам само да кажа, че да осигуриш работни визи, въобще цялата тази организация на едни изпълнители, това е много трудно нещо и нещо много скъпо. Това държа да го подчертая, защото хора, които не се занимават с подобни организации, смятат, че това е просто една шега и просто Бетри Тон пристигат в Америка. И е какво пък толкова ще направят там някакви концерти? Не, като аз мисля, че никой не мисли така, хората знаят за какво става въпрос. Просто това живеем в един много технологичен век и информацията е достъпна на всички. Да, все пак наистина хора, които не се занимават с тази работа, може би до някъде малко неглижират някои подробности. Сега, държа друго да подчертая. Имаме медиен партньор. Това е вестник България Сега. Освен това, много ми се иска да кажа къде ще се продават билетите за нашия концерт. Ти къде знаеш? Знам, да, в магазин Малинчо ще се продават. Така ли? Да. Освен това в българския център Родина. И освен това могат да позвънят на госпожа Петя Романова и от нея могат също да си осигурят билети за концертите ни в Чикаго на 1 март и на 21 март. А за останалите градове също да осигуряват връзка с нашата организаторка. Тя ще ги информира за абсолютно всичко, което се случва с нас и около нас. Тя е голяма чаровница. Да. Ами ние с нечаровни хора не се занимаваме. Не, всичко да започнеш аз. Аз с теб, ти стоиш в момента една чаровница, благодарение на това, че аз съм по-чаровната половина. И ти светиш, нали? И така нататък, и така нататък. Да. Чакай само да си погледна в бележките, дали... Ми не, всичко, аз всичко казах просто. Не, ние го превърнахме в монолог. Нека все пак... И ти да кажеш нещо, може би. Не, да ме попитат и мен нещо. Добре, кажи ми, какви са очакванията ти сега за турнето? Очакванията е много вълнуващо да бъде. Аз не напразно казах репетиция и го казах от гледна точка на това, че последното ни турне преди няколко години беше в Канада, имаме убийствени впечатления, много добри впечатления и се завръщаме с голяма радост в Канада и още по-трепетно и вълнуващо се завръщаме, отиваме в Америка след това, в Щатите, защото в Щатите очакваме много вълнуващи срещи, отиваме на места, в които ние не сме пяли никога. В градове, в които не сме пяли, а там разбрахме и от нашата организаторка Петя, че има хора, които по 15-20 години не са се връщали и много ще ни е радостно да пеем пред такива хора. Адски интересно, то ще е зареждащо. Аз съм се настроил да бъде много зареждащо. Пък да видим.
и ще направим всичко възможно, макар че ще бъдем само двамата, да направим най-хубавото шоу, което можем да направим само двамата на сцената. Ами, за жалост, не можем хората, сигурно всички хора са запознати чрез, чрез интернет, най-вече чрез медиите, даже и печатните медии, които стигат до Америка, и до нашите сънародници, знаят, че миналата година и по-миналата година ни бяха много силни, ние част по 35 години, с много пищно шоу, с собствения ни оркестър, с собствения ни балет. За първ път на българска сцена имаше 3D мапинг технология в сценария и така, да се чуваше много пищно. В сценографията. В сценографията, да. Не може да ме прекъснеш. Наобщо взето не можем с това да отидем. За жалост, нашата диаспора, така ли се кажа, е прекалено млада, прекалено крехка се още, за да ни поеме, за да поеме този огромен разход, защото финансово е почти непосилно, като просто билетите ще станат с фантастични цени и за това, както те казаш, направим всичко възможно да компенсираме, да не се почувства липсата на нашия оркестър, на нашата вокална група и така. Живот на му се суров, вечно ли ще бъдеш такъв? Дай ми надежда, дай ми много любов, нека живне твоята кръв. Здравко ще танцува два пъти повече. Да, аз даже ще влизам и ще излизам до два пъти концерт. Значи това, което мога да очакват, наистина е едно енергично, зареждащо шоу от вас. Това е страхотно. Да, подготвили сме. Между другото, ще има много от големите ни хитове от 80-те години, тези, които сега, между другото, има страхотно завръщане към ретрото. Той е в световен мащаб. Да, и в България, между другото, младите хора, младото поколение, има невероятен интерес към хитовете от 80-те. Ние сме подготвили в нашата програма за Америка и Канада едни от най-големите ни хитове от 80-те. Ще изпеем и малко от 90-те. От 90-те, например, е албума и песента Джалма, един от най-големите ни хитове, както и от последните ни хитове имаме един съвсем нов. И песните, които подготвяме за нови албум, те са вече няколко съвсем нови песни. Шима, искаш да кажеш, ти има съвсем нови и златни. Ами изобщо е похален репертуар. 35 години. 36. В 37-та влязох на вече. Да. Аз всъщност ви чака доста интензивна програма, така като слушам за градовете, участията, а нещо за себе си предвидили ли сте, което искате да направите, докато сте там? За себе си искам да направя да не се разболявам. Да издържим гласово, защото много се надяваме апаратурите да бъдат много хубави. Да. И ако апаратурите са добри, няма никакъв проблем, не ни притеснява с гъстената програма. А пък аз много се радвам, че един от градовете е Лас Вегас. Значи това е един град, който аз мога да се връщам постоянно там. И даже специално и на екскурзия бяхме. Да. В Вегас преди 4-5 години, защото на мен е любим. А на Катя пък е любим. Феникс. Не, всички са ни любими. Не, Феникс много ми харесва като архитектура и... Няма да имаме кой знае колко време, но ще намерим време да видим места, познати места за... В края на краища... Имаме... В края на краища емоцията е едно зареждане. Това ще е едно зареждане. Имаме, между другото, доста трудно ще ни бъде, защото имаме така, нали, знае се, че обикновено в уикендите се случват веселбите. И летиме, пристигаме с куфарите директно в залата концертната, правим участието, на сутринта летиме за другия град. И така 3-4 дни ни се получават много напрегнати. След това малка почивчица от 2-3 дни, докато са понеделник, вторник, сряда, нали, тези малко по-мъртвите. И после пак интензивно. И затова просто се моля на Господ да ни дари с крепко здраве. Имаме и много приятели, които ще видим там, които също ще ни се гледат. Не сме ги виждали отдавна. И общо взето така. Надяваме се, че ще си прекараме весело
и наистина ще видим старите си приятели, ще запознаем с нови. Добре, както казахме, вие вече почти 37 години сте на сцена. Да. Това е страшно много, голям период от време, което вие трупате опит, трупате почитатели. Какво научихте за цялото това време? Кое е най-важното за вас като урок от вашето безкрайно голямо и прекрасно творчество? Значи не трябва да лъжим хората. Аз пак първи почвам да говоря, че не трябва да ги лъжим и затова сме едни такива мухикани, които и най-малка възможност да има, пеят на живо. Дори да сме само двамата, предпочитаме да пеем на Синбек, т.е. Синбек с всички хора интелигентни, знаете какво, оркестър е записан просто, нашите гласове не, но това крие огромни рискове. Как ни развели съдата и до днес не знам, действо е да ни, що останем сами. И въпреки риска, ние приемаме риска, защото най-лесно и най-качествено по телевизията е пеенето на пълен плейбек, защото е записано в студио, да си отваряш устата. Ние предпочитаме звука да е истински, защото той на живо никога не може да бъде толкова качествен като на запис, но пък огромен процент от хората, когато усетят, че е на живо, правят много по-голям компромис и много добре знаят, че някой път качеството може да бъде нарушено. Особено като има проблеми с апаратура и така да и така нататък. И затова поемаме риска и пеем винаги на живо. И последното доказателство беше и големия концерт за Нова година, на който участвахме. На площад Батенберг. На площад Батенберг имаше, статистическите данни са, че 22 000 души имало. В момента, който видяхме публиката, защото ние преди това стоим в едни вип палатки, тия грамадни, с отопление, с всичко, и всички артисти там. И като дойде нашия ред, и нашите момиченца бяха с прекрасни дреки. Едната облечена момиченцата има предвид вокалната ни група, която е Три красавици, които работят вече 2 години с нас. Балета също бяха облечени, мъжете бяха облечени с като дядо Коледа, а пък момичетата бяха с като снежанки. Такива ние фирми, тънки рокли. И като каза, не ни прави чест да излизаме, ние пак ще се готвим да излезаме с облечени, с кожени дрехи и такива по-топли дрехи, както и всички останали колеги. И на колегите бяха сами, някак се оправдано да са облечени така. Не е оправдано ние да излезем облечени, а целият екип зад нас да е съблечен. Съблекохме се, излязохме и бяхме адски щастливи, че това се случи. И след това, като излязохме навънка, останахме, имаше хора, дадохме малко автографи и така. След това бяхме една седмица и половина, аз не мога си врата, защото ни потни си за ние бяхме около 30 минути. Те ни прекъснаха за телевизията, ни прекъснаха с интервюто на президента. Но ние си продължихме да си пеем, което извън ефира. И беше страхотно готино, ние не усетихме как минаваме, как настиваме, как се разболяваме. Това се рискуват на професор обаче. Но иска да кажа, че неописуема в една малка България 22-ма. 22 000 души, задгърбили всякакви противоречия, беше прекрасно, до 12 часа нямаше никакъв проблем. Имаше малко технически гафове, но това си остава старата година. Как се да те питам, примерно те, вие сте освен двете половинка, вие сте половинки в живота, как точно се запълват? Ами всеки е силен в някаква област и така сме си разпределили нещата, че аз, например, нямам интерес към IT-технологиите. Моето ниво в IT-технологиите е така основно, бих казала. Не мога да кажа елементарно, но основно. Докато така ще елементарно, като живееш с мен сега. Да, просто няма как да е елементарно при положение, че този специалист, да, високотехнологичен, да. Да, той, например, е много добър. Не го чакам сега в момента, защото... Не, сега не говорим за мен. Да, и аз просто, разбираш, аз няма как да не съм добра, поне на някакво средно ниво, живейки с него. Той просто не би допуснал такъв човек до себе си. И така всеки се грижи за някаква посока, нали, в живота.
която му е интересна. И то от само себе си, да. Само себе си стават нещата са. Аз съм така малко по-артистичен човек, може би зодията, защото не... И това ще стане, и това ще стане някога, но не сега. Такава съм зодия Риби. Малко по-разпиляна съм, докато той като Козирог по-целено насочен и по-упорит. На мен бързо ми омръзва, нали? Хващам даден проект, омръзва ми и съм готова вече да започна нещо ново, докато той не, докато не свърши с това, което е започнал. Това отношение е много упорит и много ми помага. Допълваме се и това, което, в това, което и двамата сме добри, е това, което се случва на сцената. Аз, доколкото разбрах, вие в момента снимате филм. Само да ни споменете за този проект и евентуално някакви бъдещи проекти. Ами тъй като миналото... Пак аз говоря повече. Какво миналото година? На 23 декември. На 20... А пък след това имахме годишнина като семейство. А по-миналото имахме годишнина като до 2012. Вече сме 2014. Така ли? Януари месец. Колко бързо минава времето. Общо взето това са два юбилея, които... А декември, 23 декември, всъщност празнувахме 35 години, откакто сме се бракували. Да, и националната телевизия, понеже има най-богатата... най-богатия каталог, заглавия, има видеа такива, които ние даже не ги помним. Страшно много архив. И нашия сценарист, Драго Драганов, и режисьор ни Станислав Терзиев са направили всичко възможно и нас да изненадат и да изненадат и хората, защото са извадили такива прекрасни неща от архива. Общо взето идеята е страхотна, дано се получи и сме под голямо напрежение, защото преглеждаме архиви в момента, гледаме всичко. И търсиме, издирваме хора, наши съученици също, които сме им изгубили въобще и телефони, и адреси, и къде се намират, чрез Фейсбук даже ще ги издирваме. Колеги от консерваторията също ще говорят много, но с тях имаме координати, нали, с тях имаме връзка. Всички останали от училище, сме загубили. Доста снимачни дни ще имаме през февруари. И трябва поне със снимките да свършим до нашето заминаване, на 20 февруари заминаваме. И след това тук режисьора и сценариста и въобще целият екип остава да монтират. Всеки трябва да търси точен секрет към третата врата. Там е любовта, там се крие тя. Всеки трябва да може сам да отключи третата врата. Аз ви благодаря много за отделеното време. Вече вашите фенове и почитатели могат да ви чакат в Америка съвсем скоро. Наистина ви пожелавам успех и се надявам всичко да мине абсолютно прецизно и точно. Ами да, има още, аз не можах всички градове, които са потвърдили нашето участие да ги изброя. Има Дебър, още... Там пък казах, да. Далас каза ли? Казах Далас. Хюстън казах. Да. Правил бе гати, кога ти каза? Ма казах ги, разбира се. Това са... Детройт каза ли? Бостън каза ли? Бостън не е сигурно. Аз тази исках да кажа, че някои се колебаят все още. Но да бързат, да не се колебаят, защото ще ни изпуснат. Не, или аз няма да дойда. Като стане 30 март, ние ще отлетим обратно за България. И просто хората, които са се чудили през това време дали Дует Ритон да посетат съответния... Трябва да тръгнат с нас. Да, много ще съжаляват, разбира се. Ще загубят определено. Ще загубят, да. Ние каним всички българи, които се интересуват от българската музика. Заповядай. Да, защото смятам, че ние на тези концерти гледаме като мисия. Да. Не толкова комерсно. Не толкова... Колкото и да звучи неубедително за някои скептици, наистина комерса е... Почти няма комерс. По-скоро е мисия и едно хубаво преживяване, което очакваме като част от... Мисия за това, че... Като част от тази годишния ни релакс. Да, че българите... не трябва да забравят, особено имам предвид децата, не трябва да забравят, че са българи, не трябва да забравят български език или въобще да не го научат, защото това е още по-лошо.
въобще да не научат български. И затова такива концерти и такива събития по някакъв начин обединяват нацията. И затова това ни отиване го приемаме като една мисия по-скоро. Единствено ти видя любов като звездна мечта. Хайде да ви чуя! Ча-си! Самотен амиго, има ти жена не избра. А билка се главна звезда. Ча-си амиго. Море в сребро, от звезден прах, сърце разбито от любов, повлясък плах. Искрива тихо се вмъкна в дъжда, твърда звезда изгребня и пак самотен остана. Си амиго, единствено ти видя любов като звездна мечта. И пак сте вие силно. Ча-си! Самотен амиго, има ти жена да избра. А влюби се в главна звезда. Кого да вярва челяк? Очите си или ушите си? Ако гледам огледалото, не ме показва толкова хубав. Пък ако чуш вича, дума ми, че съм изписан. Ма кое да вярва челяк? Това огледало по-добре ли ще разбира от вича? И ако не бях пък хубав, можеш ли да ме залюби Радка?
Това не може да бъде. Огледалото иска хчупване. Огледало от стената, враг мой кръвожеден. Ти лиша ме, викаш грозен, чунки аз не знам. Образ мой сега си бледен, ма пак не нагледен. Нема да те дам, нема да те дам, нема да те дам. Образ мой сега си бледен, ма пак не нагледен. Нема да те дам, нема да те дам, нема да те дам. Дал ми Бог, та ся забравил, уми мочине, чи ми дал и мъжка хубост, то си е башка. Радка немам, радка искам, само радка зима. С мене е така, с мене е така, с мене е така. Радка немам, радка искам, само радка зима. С мене е така, с мене е така, с мене е така. Добър ви ден, господарю! Добре дошел! Сидни! Господарю, да ви кажа ли едно нещо? Развали ми се сърцето, като ви видяхте и разгнивен. Но желаях всякога да ви гледам разгнивен! Че защо? Ами, ако можахте да се видите лицето с моите очи, тогава щехте да познаете защо. Ма... Кво е? Да не ставам по-хубав, като съм разгневен. Чудо, чудо! То гнева притурил ищи толкова хубост на ангелското ви лице. Ах, чест, чест! Ходиш, че натрупваш всичките хубости на едно лице. Защото познавам, че ми си верен приятел. Зато и верувам на хуратите. И зато чупих и огледало, над, виж го, 1000 парчета го направи. Ма твърди добре си створил. И за да те уверя, че огледалата не показват лицата както си е, на, огледай се, че да видиш. Явиш нос, виж уста, мъкни го, мъкни. Иде ли сега, зато не трябвало 1000 парчета да го направиш, ами 2000. Ах, да и ми съхнат ръцете, дето ги правят. Да и ми съхнат. Ух, че го на 2000 парчета. Уморих се, ще седна. И аз. Той огледало чуждота вражо, то ме изкара безумен. Мене ма питай, аз да ти кажа най-откровените думи. Ти си най-хубав, ти си най-снажен, ти си белчи и румен. Ти си най-хубав, ти си най-снажен, ти си бел, пачи и румен. Аз съм най-хубав, аз съм най-снажен, аз съм и бел, пачи и румен.
Зато и те питам ти да ми кажеш най-откровенните думи. Който е имотен, той най-важен, той най-харен и умен. Аз ще те питам ти ще ми кажеш най-откровенните думи. Ти си най-хубав, ти си най-снажен, ти си и бел, а чи и румен. Аз съм най-хубав, аз съм най-снажен, аз съм и бел, а чи и румен. И аз то дума мя, хичако бях грозен. Как ме покажеш огледалото? Щеше ли да ме залюби Радка? А че тезер, ма тя избрала най-хубавия. Ма не ли помниш, като ти казах, че като минуваше покрай нас, падна и кърпата, пък тя се наведи, че я зе. Ма тя го направи за тебе, от любов. Ага, повне. Ми зато не дей си разваля сърцето с тези дяволски огледала. Сетни да ти стане нещо, че да се тупе и аз за вас. Ма не знаеш колко се разгневи. Ма верва ми, сте имали правда. Кафе. А тъй. Чекай сега, чекай. Стига. Твърди добре. Ох. Ами, баба Марта Юшти, не е ли дошла? Юшти не е. И ми се стяга. Душът. Зато и проводи слугата си да я вика. Да. А, твърди добре. А че тя може и още да ни се и прибрала. И може. Ами че тогава... Я чакай аз да погледна през прозорите. На, виж. Не. Ей, она иди! Ма наистина! Ей, кога е? Тъй, иди си ти сега! А че сетне е! Твърди добре! Е, останете си със здраве! Останете си! Айде! Брей, направил ма Господ изкусен, брей, родила ма майка устат, с тия сладките медени усни, се така ще съм сирахат. Се така ще съм сирахат. Уха! Се така ще съм сирахат. Кода можеше днес качеляка да се храни спущен за наяд. Щехме пак да караме някак, но така сме си порахат, но така сме си порахат, но така сме си порахат. Порахат! Ха, забравих едно нещо, ще ви ся моля. Чи какво? Ма да се я подпишете на тази ждребница пиянко Тото Лотерия. Чи, каква е тя Тото Лотерия? Един сахат много добър. За жена хората нема. Наистина? Де, я да го видя. Чи, хчупи му ся джама, че го дадох на един сахачия да му буди друг. Ма да видиш, то е едно нещо чудо, бижу, ей! Един момък ми даде 1225 гроша и половина, за да му го продам, че да го дадя на любовницата си. Но аз не му го дадам. Твърде добре си сторил. Аз ще пиша 20 имена, че ако ми се падне, ще го дам на Радка. Ама по колко е името? Малка работа, по 20 гроша колонката.
Ох, да го видиш един път! Защо такова нещо нарядко се намерва? Защо показва не само са хатите и такиките, ами тук се удря. Ми тъй я! Тъй зер, белким ще та лъжа. Хем е и валчест! Ами тук се пише, че да не го вземи тук. Кой ще го вземи? Да се пише инди като е тъй. Ей тези 15 имена. Всичките на Радкината чес. А пък тази колонка на моята. Тези чес. Една, зими си ги, 20 и косаре. Господарю, баба Марта доде. Нека влези. Не, а като е тъй, ти си иди сега, а че светне и лак. Твърди добре. Останете си със здрави. Останете си със здрави. Я воре, нишка не изпущам така танка прежда, влакно да под фана плета танка мрежа. Тамак да постисна, жълтица изцеждам, нишани тълкувам, венчавки пореждам. Затова сам баби рече на женихла, уредихме баби, всичко уредихме. Бабо Марко, Холан много се забави. Сидните, сидни. Ей, бабиното, аз тъмън се варях страха. И тук, като ми каза момчето ви, остави всичкото, само се взе курката. Защото бабиното половин час без работа не мога да седа. Те има и заклела майка ми на времето, Бог да я прости, и станах в тадодо. Едно нещо. Ще ти се моля, бабо Марко. Де, бабиното, и две стига да минува през ръцете ми. Минува, минува. Не, да казвай да видим, де. Познаваш ли Събила Радка? Ха, оная. Хубавата ли? Ха? Ага, не е. Чи не е, аз съм я гледала. Виждаш ли той е в уста? Хиляди пъти ме напикавала да прощаваш. Розово удари лицето ти, Розово. Полайт. Не е. Много я обича. И ако не я земна, умирам. Родице, опази го завалията. Ами тя обича ли там? Хортува ли ти с нея? Показа ли ти некой нишан, че та люби? Не съм хортувал с нея, ама показа ми нишан, че ме люби. Ама ти отгде позна, че та люби? А казай, че да знам отгде да зафана работата. Ами на, един ден минуваш от тук с баща си, а че и падна кърпата. Пък тя се наведи, че я взе. Ма виде ли та? Не, не ма виде. Защо аз тогава се бръсне. Ама вичу е виде, че ми каза. Друг пък път аз минувах покрай тях, а че се плезнах, та падна в кала. Пък тя като ма виде, умре да се смее. Е, какво мислиш сега, бабо Марто? Кво ще струва ми? Че кво ти река, бабе? От тези нишени, дето ми казваш, то се познава, че та люби много. Значи и аз то дума мя. Хич, ако не ма любиш и тя, щеш ли да се смей, като паднах в кала? Ми тайзер! Инди, остави работата на мене, че аз се свършвам. Аз на ден по 100 такива работи вади от джеба си. Ох, да те видя, бабо Марто, завърши тая работа, а че ми изми душата. Ай, завалията, кого и направила се ведата. На време да извадя кирията. Ма хубаво дума хасо дума, кога ме сърби левата ръка, пари ще взема.
Чувай сега и ти, бас, Михале! Да ти кажа. Аз за вчера ходих у Радкини да поискам малко сол и намерих Радка сама. И похуртувахме. Аз от хората ти я познах, че те люби много. Ма видели как съм знал. На ти е баба Марто за харчу. Сполай, баби, сполай, баби. Що трябваше да си здрав? Извадих кирията. Ама аз ще ти дам ющи. Само ми кажи, отде разбра, че ма люби Радка. Кво ти речи? Добре, че вас сварих. Ма що е? Кво има пак? Зад, Михале. Треба да пишете ющи 5 имена за честа на Радка. Не ли писах 15? Тъй? Ама тогава беше за Радкината чест, пък сега трябва да пишете за честта на Радка. И аз тъй бях писал един път, а че ми се падна един папагал. Ма какво хубаво хорутуваше. Сега, като излязох от тук, а че не знам откъде подушили за тази тото лотерия, че като тръгнаха по дире ми, един ме вика, напиши 40 имена за честа на любовницата ми. Друг ми дума, напиши 60 имена. А че тогава ми доде на ума, че се спуснах при вас да пишете и ви и още 5-6 имена, защо сетни не можете свари. Твърде добре казваш. Да пише Инди 21, 22, 23, 24, 25 за честа на Радка. Така. И аз тъй бях писал еднъж, а че ми се падна едно агне. Ма колко беше пъстро. Нати юшки, 3 и косара. Твърди добре. Боже, той има жълтици с чували. Ма аз... Гледам, че тука юшки никой друг не се е писал. Хубава работа, че ви и мене за толкова безумен ли ма имате, да дам другите да се подпишат, дор не сте се подписали ви, ваше благородие. Ако щете, я напишете тука юшки 3 имена за честа на Радкин баща, защо ако се падне сахата на него, много ще се удължи. Добре казваш. 26. 27, 28, 29 за събивата чест. Знаеш ли, много ще я удължиш, ако напишеш на нейно име и още 2 имена. Твърде добре. Я дай да пиша 2 имена и за баба Марта. Що трябва, бат Михале? Ма то нищо ни е. 30, 31. За баба Мартената чест. Господарю, що не дадеш и на мене за моята чест? Ме ти бе поискаш, бре. На от тези, дето ги даваш на негова милост. Имах аз да падне сахатя на Петка. Ще писай го. Ще го пиша. Ако ще падне сахатя на него, взимам го. Ма то се знае. Инги, на ти и косаре, че си, иди. Тутък си. Най-сетне. Кажи ми сега, бабо Марто, отде разуме, че ма люби Радка. Боже, че то голема работа ли е. На, първо взе да ме пита дали познавам един хубавец. Ама хубав, ама снажен, немам думи да изкажа. На 25 години чанам, я ги има, я ги няма. Той ма вика о магиоса, о магиосата халоса. Аз съм на 48 и 8 и 8. Ех, пък и ти сега, сякаш момичето е било там при тебе, кът си се родил. Инак верно, че съм снажен, кам го вичу да ти каже. Трай ся да се не разчуе, ту-ту я да те заплюя. Па е вика дълбунок, дълбунок, па е каже синок, синок. А че аз съм черно лук,
черно око, черно око. Тей ми рече сино чернок, збой ми рече среден. А. Чи аз съм висок? Янглъш имаш, то сянката ти показва тъй. Като вари каза, маха си ръцете. Ето е истина, аз ги махам. Че аз не знам ли сякаш какво куртувам. Инди ма питаш им, ако познавам той зирген. Тогава аз разумех работата и думам, ей, бабиното, той зирген умира за тебе. Ама, наистина, речи ли тъй? Хубава работа! Стара жена ще си дадат тълъжа. Тогава зафана и тя да плаче и да ми дума. Бабо Марто, аз той зирген го обичам и умирам за него. И два пъти му показах нишан, че го обичам. Един път минувах покрай къщата му. А че си фърлих кърпата. А че след не се наведох, че я взех. Ма не ли ти думах аз напред? Не помня, бабино. Един друг път ми дума, той мина покрай нас. А че падна в къла. А пък аз се засмях силно. Ама не ли ти казвах аз? Не помня, бабиното, не помня, бабиното. Сетне ми рече, бабо Марто, аз него или ще го земна, или умирам. Ама, каза ли ти тъй? Ми каза ми. На! На ти е, бабо Марто, да си направиш един фустан. Да си здрава, да си здрава, бабе. Що трябваше? После щеше и още да ми каже. Ама доди баща и тя си отиде. Да идиш, Инди, да й кажеш, как умирам за нея. Ти бъди рахат, ти бъди рахат. Аз и от коратите на баща й познах, че и той те има на добро око. А, тъй я? Отдера. Е, хубава работа. Ти ми кажи, че са ти ударили 100 сопи, пък аз ти река колко си взял. Ами на отдалеко го поизпитах и му думам. Е, бат съби, време е веке да удумите и Радка. Ага. Пак той ми рече, не е време юшче. Чи, от това ли позна, че има добро око на мене? Господи помилуй, че потърпи малко де. Защото, ми рече той тогива, младите ние друго не знаят, само хора и при мен. Па от джеба си немат нищо. Пак аз искам челя, който да гледа къща и да е умен. И да е умен и тогива аз да познае кой е, му думам, че отде е той Ерген? Па той ми рече, че от Френско. Че аз съм от Влашко. Тъй, бабиното, тъй. И го гледам ми дума, че е умно момче, и ако ще Бог, него ще направя зет. Бабо Марто, да те видя. Не губи време да ни предвари някой. Скоро иди и хуртувай. Ти бъди раха, че аз завършвам работата. Айде, остани си със здраве, баби. Полай. Мода се и не видела, която ти резла попа, че не ти отрезла главата. Е, разбра са веки, че ма люби Радка. Ще я взема. Всяка втора жена на света ся нарича Мария. Мойта втора жена и тя е отия.
беше, че тя била, била Борисия. Който влазе по две венчила, му се пада Мария. Имена, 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 времена, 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 имена, имена, времена. И съдбата е просто, е просто жена. Имена, имена, времена, и съдбата е просто, е просто жена. Оле! Който се жени в тия времена втори път, главата му иска хчупване. Не ми стигаше, дето изгорях първия път. Първата ми жена друго ни приказваше, само че уика й бил владика, че майка й била не знам каква си дъщеря и ходила не знам къде си, а ни помнеше, че доди при мене с половин фустан. Най-после Господ са умилостиви на мене и я проводи по... Но и още ми било писано да тегля. На втората година взех ми кокона Мария. По-лоша в дявол. Нейно благородие друго не знае, само ме е заглушила да ми дума, че съм имал голяма чест, дето съм я взел. Че ако не била тя, аз съм бил загубен човек. Че откакто влязла тя в къщата ми, влязло наедно и Божието благоволение. И не гледа, че приближава да умори дъщеря ми. И при другите си безумства сърди се, кога и дума ми, че е преминала веки на години. Виж живот. Виж чест. Слуга ваша, госпожа! О, добре дошъл, докторе! Ако имам изволение, можех да ва попитам. Защо сте толкова умислена? Ах, и твоя милост ме питаш, като да не знаш, що те е гляз. Хиляда пъти ти се молих да ми направиш един цяр, за да придобия чадо. И да унемеят людските уста. Пък ти и още ще го донесеш си дни. Казах ви и друг път, госпожа, как художеството не може да промени естеството. Ами всяко нещо си има времето. Че защо думаш тъй? Дава не съм стара. 50 годишен челяк не са дума стар. Ай, че имате ли ви 50 години? О, съвсем не показва лицето ви да сте толкова годишен. Не е хоратата за мене. Ами за мъжа ми ли? Нито пък за него. А че за кого рекохте тъй? Не можахте да разумеете. Аз ви, ви не рекохте, че сте стара. Аз пък ви рекох, как 50 годишен челяк не са дума стар. Ама аз ли съм 50 годишна? Че аз казах ли ти, че съм стара? Ама не дейте са гниви. Аз ви рекох, как 50 годишен челяк не са дума стар. А, че тъй де, кажи. Защо аз и още немам нито 38 години? Може, може. Години, години, години,
години, години. Откакто се помня, съм млада, горкана ми майка родима, горкана ми майка родима, се млада и красна да страдам. Години, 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 се млада и красна ся гледам. На години измина, откакто си 37. Какви беха тие години? Дали беха се високосни? Ей, още 5-6 са изминат и ставам на 38. Години, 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 пердодат една ся измине. Мало време ще ви го донеса и се надявам да... О, много ще му удължиш. И по-много то го правя за людските уста. Имате правда, имате правда. Слуга ваша, господя. Драгни, драгни, где си? Що ще заповедате? Скоро да идиш да викаш баба Марта. Твърде добре. Ще ми трябват и люлка, и пелени. Ох и децата са мъка. Какво ти е пак? Що плачеш? Що придобиваш от плакането? Стоянки, говориш ми като людска и от това по-много ми е тежко. Като че да не знаеш, що тегля от моята мащиха. Аз се почитам като моя иста майка, а тя ме употреблява като рубиня. Вчера, по случай, щупих и едно огледало. И от нея по-много се оскорбих и исках прошка. Пък тя ми рече толкова сгорчиви думи. Е, за това ли сега ще мислиш? Как ти е? Как ми е? А че какво направя? Кой да ме зърне, чи да ме оцени. Аз злополучна, аз злочеста, аз нема место от секлет. Не ме разбира никой, сестро, на тоя, тоя свет. Чи връзка ги става на пета, таква сме знаеш аз.
няма кой да ме усети, а чи да ме предпочете. А чи да ме предпочете. Че приела писмо от него и писвал как скоро щел да си доде. Аз тъй се научих! И да напомогни Бог да си доди по-скоро, те да ми улекне. Ох, Стоянки, и друг път ти казах, че го обичам от сърце. Защо е с много дарби? Срамежлив е като момиче! Хортува като стар и умен. И всичките му се радват. Ах, как се благодаря, кога хортува и с мене. И колко ще и да съм благополучна, ако баща ми се склоняваше да живея с него. А че вярваш ли, баща ти да не ще да те даде на него? Не. Но ако за моята чест има друго намерение, тогава не знам, що ще правя. Ами можеш ли живее с други го, като Славчо ти е душа и живот? Не, не мога. И това е един лошев обичай по нас, дето родителите не питат чадата си и сякат, че им струват добро. А колко са излъгани! Но май баща не е от тях. Но ако има друго намерение, тогава аз не се оженвам. И тъй, нито баща се оскорбявам, нито Славча. Чувам викове и ми се струва да иди твоята мащиха. Да си да, защо не мога да я търпя? Що стоиш, коконица, без работа? Или се умори от много работа? Они тъй срам! Аз като бях като тебе, работата не падаше от ръцете ми. И сега и още гледаш, слава Богу, колко шетам. На, гледай! Пък ти са от примяна кичане, цял ден да стоиш на прозорците да гледаш кой минува. Пък ако ти продума чиляк, изваждаш един език като аршин. Както направи вчера за огледалото. Че кога ти продумах на среща или не те послушах, майко? Не, так, вис ти знаш много. Хем неща да ми думаш и майка. И друг път ти казах. Че да не би да ви оскорбявам с това име. Ма неща? Защо желая да го чуя от моята отроба? Че ви, освен мен, друго чадо нямате. Немам. О, не те е срам. Че ако немам, не мога ли да добия? Махни се скоро от тук, скоро! Твърде добре. Добър ден, бабе! Добре дошла, бабо Марто! Седни! Ох, да седна, бабиното, да седна! Дору дода! Душата ми до устата. Нали знаеш, бабо Марто, като минат годините, то и до карта. Не е то от годините, не е то от годините ми. Мислите, мислите и горчевините стопяват челяка. Повикахте, бабо Марто, да ми направиш едно добро. Да ми намериш една слугиня, да знае да гледа добре деца. Че за кого ти има, бабе? Доде време и на мене да вляза в тези мърки. Еми, дай Боже, дай Боже. Дай Боже. Ами, знам да едно място идна. Ако доди, по-добра от нея не трябва. За Бога, иди един час по-рано. Да ни я вземи друг. Ще седни, де ще дирим друга.
Ако знаеш негде и някоя люлка, донеси. Ами то люлките сега са скъпи, бабиното, по 200 гроша хубавите. На моето време ги даваха 14 гроша, ама то тогива и брашното даваха 2 пари луката и са поня 8. Ме, нека да е скъпа, само да е добра. Ами, твърде добре, твърде, твърде добре, бабиното ми. Ами ако ще е Бог, сега скоро ли, а? Ма нахики ми начакам. Врече ми се да ми донесе един цар, то сек си ще придобия чадо. Ама, само, ледей се върни! Тутах си, тутах си, бабиното, тутах си, айде за здрави, айде! Но секога на време яви се ваши верен врач, борец за епидемии, на болен треба му знахар, на доктор доктора ти яви се. Вам би треба цар, узнах по телепатия, по телепатия, по телепатия, по телепатия, по телепатия. Слуга ваша, госпожа. Уверен съм, как сте? Добре на здравието си? О, колкото за здравие, слава Богу! Ама добро сърце никогда! Че защо? Случи ли се нещо пак? О, че минува ли се час? Вчера хубавата ми дъщеря, не знам какъв дявол диреше в удаята ми, че взета ми щупи едно огледало. Дето го имах като двете си очи. Защо не само беше останало от баба ми, ама показваше лицето хубаво. Имате правда да се гневите за древността му, но не и за дарбата. Защо? То може да намерите и в други огледала. Тъйзер, ще намеря други като него. Вчера ме донесоха 40 огледала. Че взема показва другояч. А че как ви показваха, моли се? Ма на всичките ме показват с бръчкано лице. Еми то нямат грешка огледалата, госпожа. Ето на аз виждам, че ви е сбръчкано лицето. О, ма то туй, тука, то от сянката на носа ми. Имате правда, то сянката на носа ви показва тъй. Аз забравих да ви дам цяра. Че донеси ли го вече? Донесен козер. Донесен козер. Ей го. Ух. Ой! Да. Ето. Ха! Че как ще го взимам? 8 дни не ще ядете нищо. О. Само сутра, обед и вечер ще пиете по 6 чаши студена вода. После, 9-я ден, кога засяда слънцето, без да ви види някой, взимате по една чайна лъжичка от този цар. И ако ви е гладно, попявате по една песна, че ви минува. Че как ще живее толкова с време без едени? Твърде добре живявате. Песната ще умалява гладостта. Е, добре да опитаме и той. Друг път ще си направя длъжността. Имате правда, слуга ваша, госпожа. Е, сега да видим и пост има ми. Ох!
Добре те намериш, бабиното. Добре те намериш. Ма за Бога, що се забави? Е, бабиното, тези работи искат търпение. Ма сидни де, сидни. Ходи ми, инди. Как не ще идам, как не ще идам? Хем казах една лъжа. Че Бог веки нека да ме прости. Отида у бабиното и се престорих 4 яйца за една клочка. Радка тук, като ме виде, разумее работата, заведи ме в собата си и тутък си почна да плаче и да въздиша и да ме пита за тебе как си. Ти какво й реч? Ами реках и реках и той зи момък от небето е паднал. Слюлка за 200 гроша. Той като мрък не си ляга, като съм не става. От много писване перото не пада от ухото му. Не пада е. Много пъти гужда и по 2 и по 3. С никого не се кара и кучетата да види, че се карат, се спусва да ги разтърве. И за то го хапа едно. На, той е истина. Ей, на, виж, юшти си един иша на дед му хапа. Жата е лъже, жата е лъже, я. Казах и, ма как на никого не разваляш хатара. Ма и то е истина. На, един ден двама хоротуваха с Кришо. Пак аз отидох да ги чуя кво хоротуват. Тогива един ема на попърча. Ама аз, за да не му разваля хатъра, побегна тутък си. Е, инди, казали всичките ми мурафети. Всичките, нищо не оставих. Еми казали, дето знае да свиря с уста. Ми каза Хизер, ми каза Хизер. Ние за тебе, ма. И много се благодареше, и най-много дет се благодареше беше, дето и казах, че за нейния хатър ще ми дадеш 100 гроша да се направя един фустан. И после зе, че отреза тая коса. И ми я даде да ти я дам запомен. Заповядай. Чи не е нали тая коса? Е, господи помилуй, че пред мен я отреза. Чуде я отреза. Тя мяза на конска опаса. Света Богородица. Не ли знаеш, че сега се мажат с онова? Как го думаха? Как го думаха? Мъжун. Да им стане косата корава. И после при берберина седят по цял ден под една топла кофа. Тая! Мина, благодареше се много, като научи, че за нейния хатър ще ми дадеш 100 гроша да си платя борча. И ми каза да ти донеса много здраве. И ако я обичаш, да ми дадеш и още 50 гроша да си направя в кръсоста. Ама наистина речи ли ти? Речи ми. На ти 150 гроша. Аз за нейния хатър си давам и душа. Да си здрав. Да си здрав. Тя каза да ида и утре. А че аз имам пак да и хуртувам. Ама пак ще и хуртувам. Ти бъди рахат. Кажи, как за нейния хатър ще се научи и китара. Маша Ерика, а остане си со здрави. Полайки. Когашата замаратки. Ади да седна. О, сърцето ме отмаля от глад. 3 дни стана, как не съм ела нищо. Хикиминът ми каза да пея, когато съм глад. Ма коя песен да кажа? По фонографа толкова песни слушам, ма ни една не мога да запомня. Нека попее на дете. Утре и то ще трябва.
а страстно и горестно пея. Сърцето ми чедо е юни, а аз съм дете на Орфея. Вълна по морето депресия, ни страстно и горестно пеем. Сърцата ни веки е песен, но ни сме чеда на Орфея. Славейче на клонка спокойствие, кой страстно и горестно пее. Не, нема да питаме кой си, и ти си дете на Орфея, на Орфея, на Орфея. Ти си дете, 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 дете. Дирих та доля. И сега, като те намерих тук, искам да ти хорутувам нещо, но препиранията неща. Хасинди. Радка веки е до дена възраст. Сега доро сме живи, треба да я натъкмим. Мястото, дето я искат, е добро. Зато трябва да се готвим. Защо аз дадох вече хората? Какви сватби, джанам, разправяш? Че потърпи малко. Дъщеря ти няма и още време за женене. Че белким ще я имаме до веката й. Слава Богу, друго чадо нямаме, тя ни е наследника. И треба доро сме живи да я натъкмим. Тя ще бъде наследника ни. Он и той е сран. Че потърпи малко. Може да добие, може да е на път. Хей, смешна работа! Да чакаме в старината и за други наследници. Ти само то знаш. Старина, старина. Че какво ищеш, твоя милост, госпожа? Да ти казвам маце? Ей, жена, че ля кога притъркули 50-тях, гужда си единия крак в тръпа. Стигнили 60-тях, като твоя милост, гужда ги и двата. Че аз имам ли сега 60 години? Ако тая година нямаш, до година без друг. А, че 60 годишна жена ражда ли? Че какво, белки ми имаш ние да родиш? Оф, и аз луда седа да го слушам. Ма като че не му знам той си тъби хет, да си ти да закача хората. Седни хихими наши е толкова луд. Дето ми каза да пия по 6 чаши вода сутра, 6 на обед, 6 вечер, до 8 дни. И седне да взема цяра. Ами, плати ли на хекимина? Не, но ще го възблагодаря добре. Бъди рад, жена, че аз ще му платя за доброто, дето ще ми стори. Ама видели ли сега? На, сега те аресах. Ма потърпи мал. На, вече... 3 дни се минаха, как не съм ела нищо! Ей, ами де ищеш да те закупаем? Но кого ще закупайте? Ми, ваша милост, усопшая. Че аз не съм умрела и още. Не си умрела, ама ще умреш. Че откъде позна, господине? То голям ум ище да познае човек, че който се насища само с вода, оставя за живите да ядат. Ей, жена, и морето да изпиеш, пак не можеш стана млада. Ти много знаш. Аз вече поръчах да ми намерят една дада слугиня и да ми купят една люлка. Твърде добре. Тогава си направи една кукла, а че я люлей. Ей, жена, Бог тебе ум да дава,
а на мене търпение. Бре! Да се пукна, пак ще родя, ще родя! Чубеното огледала за друга некоя беля. Сърцето е бурно като Дунав, сърце в ръце се здраво дръж. Ах, то мене и целуна, барем, барем веднъж. Има ли много време, как си дошла? Сега, що съм дошла? Хасидни ти. Една причина, дето те обича много, Радке, и послушанието ти, чадо. Той е моя длъжност, отче мой. Какво ли ще му тума, дето за фана тъй? Зато и сега искам да ме послушаш. Ах, как тупа сърцето ми! Сега ще ти думам, Радке, пъти ще ме слушаш, дъще, че ти си една на татко, едничката радост къщи. А всичко послушвам, отче, което ми повелите, понеже ви имам почит и много, много, много. Ще съм честита. Ти веки се намолмувал, на тебе ти треба мъж. Ах, некой ще ме целува, ма толкова ли изведнъж? Ма то ни е страшно, Радке, ма то ни е страшно, чадо. Избрал съм ти Славчо. Татко, татко! Той, Инди, каквато се види, и ти го аресваш. Казах ви, че с благодарение ще стара каквото ми повелите, отче мой. Тай, Инди, венчаването ще стане в неделята, дето иде. Целувай ръка. Ах, отче мой, дорде съм жива, ще проповядвам вашите добрини и ще благославям вашето име. Целувай, целувай, целувай. Да си жива, чадо мое. Инди, аз да ида да приготвя нужните. На добър час, бабе. Баба Марта! Добре дошла! Седни, седни, седни. Где е господарят? Доброто ми, чадо! Той е сега ще доди. Бабо Марто!
Ма не ли ми казваш как върви лудото му той женене? Защо той казва, че още малко останало да свърши работата и аз, Белкин, щех да повярвам? Бабе, че играчка ли то той тук да ида и да кажа? Еди, кой обича дъщеря ти иска за жена? Аз. Само на тебе сега изповядам, защото имам като мое чадо. Аз като видях, че имаш чували пари, рекох на ума си, хайде да му кажа, че го люби Радко. Че да се извадя пари в харчета. И с Божията сила, на, жив Господ, извадихме доволно. И от другата страна, Радка се жени сега в неделя с Димитърчева син Славча. И аз тъй чух. И се кажи и да усъби ви да го поздравя. Той е сетни като доди. Кажи му, че работата е вече готова и да се готви. Защо аз имам и още малко хисап с него. Ами коземи да се натвари на хората. Че аз после да се намеря билата. Ама и сега ти за това не мисли. Аз... ще гудя всичкото наред. А, че и като доди, ти му речи, че си огуртувала всичко и да се готви за в неделя. Ей го, найди. Аз ще си ида сега, че да не ма види, че огуртувам с тебе, а че сетнеше дода. Оле! Ама, от коли си дошла, баба Марта? Че коже има, баби, сега, що съм дошла? Ама, ходи ли, Инди, свърши ли? Сидни, де, сидни. Хубава работа. Поех отгоре си една работа, че няма да я свърша. Ма ти ме знаеш хама дума. Ква? Баба Марта прочутата. Баба Марта сензацията. Та и я. Ти само се готви, в неделя ще я вземеш. Взехта, Радке! Взехта, Радке! Чакай да влизе, бабе! Попреш, аз не съм Радка! Взехта, Радке! Взехта, Радке! Зехта, Радке, и без зехта, зехта, мой зимбю. Чуиш ли как ти викам зехто, baby, I love you. Baby, I love you, I love you, I love you. Чуиш ли как сърце ми сладко тупка, туп-туп-туп? То ти вика зехта, зехта, Радке, baby, love me too, love me too. Чуйте всички, чуйте ехото, Радка ма желай. Зехта, Радке, леле, зехта, baby, you are my love. Baby, you are my love, you are my love, you are my love, you are my love, you are my love. Зехта, Радке, зехта! Зехта, Михале, зехта! Зехта, Радке! Господарите, ти да пиеш! Господарми, господарми! Господарми! Ами, ще го остава да те пие! Ще го остава да те пие! Махни се, макаре! Махни се, махни! Маскара! Хубава работа, това не ми е платата! Махни се, махни! Махни се, махни! Бат Михале, много ли ви удари? А, нищо малко! Пак аз додох с толкова радост, защо се научих, че имате сватба в неделя. Ма наистина ли? Ами наистина. Ами наистина, Зер, ти само се готви. Ама готов съм аз, готов. Кръста ма боли. Ама и той проклети, не гледаш и те удре. Нищо. Сега веки всичкото е готово. Остава само да ми намериш и на къща. Ма по-голяма от тези, ще изи е малка. Хубаво, ама ти ще искат колкото струва всичката къща. Ай, бабиното, тъй и аз имам една колибачка, дето не струва 20 гроша, пак плащам 50 на месец. Ох, бабиното, бабиното. То сега кирията изгаря челяка. Изгаря челяка. Кво?
Намерих една добра къща. С 10 удаи, с врати, с прозорци, с баня, с стълби, с керамиди. И една добра градина, която много обича кокона Михайлица. Та и я. Ама искат скъпо и предплата за 3 месеца. Значи, колко искат? Стой косаря на месец. Ама аз им дадох 110, ма те не я дават по-долу. Значи, що им дади 10 повече? Не, 10 по-малко ви рекох. Значи, каза как ти искали 100, пък ти си дава 110. Ма не сте ме разбрали. Ти поискаха 110, пък аз им дадох 100. Ама ако щете да дадете предплатата за 3-те месеца, че да не я фани друг, защо я иска един консул? Значи, иди скоро да не я фани друг. Че кой ще е фан? Ма да видиш къща. Ми то току-що масторите излезли отвътре и всичкото натъкмено. Иди скоро инди да не е фани друг. Ама аз викам, да вземем да повикаме 5-6 жени да я поучистят. 2-3 мастори дърводелци, 1-2 остака на лджи и плочка джи, 1 остата пета джи да я доуправи. Защо нема няколко врати, няколко чешми и няколко джамове? Ма не ли каза, че си ги излезли масторите отвътре? Ма тези, ама аз им казах да излезат. И взех ключа, че да не е фани друг. Ама ти и завалиите казаха, че имали още 2-3 дена работа, ама аз се оплаших, че да не я загубим. Иначе къде ще хода да търся друга, коя да хареса много на Боля Михайлица? Юшти, колко харч трябва? Малки работи, то трябва и кътане. Трябва. 20-30 косаря стигат и артисъл. Значи иди. Те и ти са много, ама ако ще ти дадете още 20 и косаря отгоре си, защо не знаеш какво се случва? После. Иди сега, че сетне, Ива. Твърди добре, слуга покорно. Дай ми. Слуга покорно, господаря. Покорно. Кога ще да взема ратки? Ма единият час ми се струва година. Слуга ваше, господар. Добре дошли. Ама простете ма да ви попитам, вие кой сте? Имате правда, где да помните? Има 3 години, откакто не сте ма видели. Аз съм Рачов син. Че отде да ви помня? Сиднете. Какво? Гледам, имате приуготовления? Време е веке. Сутре ще оженя дъщеря си. Радвам се. Ами срещу кого? Срещу Славча. Димитър Чувасин. Имам благодарение. Ако обичате и ваше благородие, заповедайте сутре вечер. С голямо благодарение можех да дода, но по злополучие имам сега един приятел дошел нов. И не мога да го оставя сам. Но може да доведете и него. Много сте добър, господине, и ме удължавате. Сутре проче ще приема на тази чест. С големо благодарение. Слуга покорна, господине. С Богом. Слуга ваше. С Богом. Нанина? Нанина. Учено, с родилни мъки от мен родено. Тиша ми знаеш френски цигулка и електрическа чедо гадулка. И електрическа чедо гадулка, сал да не падаш
хорош Бог от люлка, чи ако паднеш, ох, не дай си Боже, да се повредиш, чеденце може. На що ти стана, зерло шо падна, или си веки рожбичко гладно, или си веки рожбичко гладно, ма що ти стана, зерло шо падна. Вижд как макараш да се тревожа, тъмни с бръчка нежна. Та кожа, нежна та кожа. Добро се рантисване, жена! Че почакай малко, де? Защо? Белким и друго ще родиш. Че това е само приуготовление. Че по-добре от сега да са готови. Сетне кой ще ходи да дири по новите дюкяни. Ох, веки се разуме работата. Тая жена за пара умнема. Дорум беше само с хората, Белким се търпеше, но сега всичкото е напразно. Ой, злостасни аз! Какво мислиш? Страхта е да не те събужда детето нощи като плаче. Ма не ся плаши! Аз намерих една дада слугиня, ма тя ми каза, че гледала 200 деца в една градина. И тя ще вземе да го бави в друга стая. А, не мисля аз то. Ами хикиминът ми рече, как за да та ползва цяра, трябва да си промениш малко хавата. Ще мисля, где да идем. Ако щеш да идем на слънчевите бани, я на златните. На слънчевите. На слънчевите. Защо аз съм си и врекла да ида там? На слънчевите, жена. Ами щеш ли сега да идем? Искам, зер. Ага, да идем. Да идем. Да идем. А, да идем. Само, че аз не ще мога да дода, защо през тия дни си имам работа. Ами ще ти дам един чиляк и дадата наедно, та да си промениш малко хълът. Добре, на, видели сега? Сега ти аресах, сега сме добре. А, Инди, искам утре рано да вървя. Ако щеш, тая вечер по-добре секс преса. Защо има другари да вървят за там? А, тая вечер секс преса. Ами, да ида, Инди, да се натъкмя. А, иди. Нати тия пари за харчлък. Но иди, скоро се наготви. Да. Защо ако тръгнат другарите, седне остаеш и става зима. Ау, тая вечер, бързо. Лесно се избавихме от нея, слава Богу. А аз сега да оженя с мир любезното си чадо. Аз всичкото ще годе наред. Ти само му речи, като дойде да се готви. Защо сутре ще стане сватбата? Ма да си не намеря аз белата. Нищо, ти няма и грижа. А, ей го най, иди. Е, днеска събота, утре веки. Си
всичкото е готово. Днес му повика вашия бабалък и Боле Михалица. И ми рекоха утре да идим там, за да ви венчаят. Наистина! Наистина! Утре! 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 Да изтраяй още ден! Утре па утре, кой е като мен? Утре е сватба, утре е голем сеир, утре се радва цели Божи мир. Зе, камарате! Утре за рантата, зе, утре пиле сладко, първо ли бе? Капан бие гайда пишти, утре дига сватба, байди Михал, лудо младо, що чакаш ти, доста си години ергеновал. Капан бие гайда ручи, село коне дигна сватба, до те е слудо младо, само речи, сватбата ще дигнем за Радке на чест. Младо, само речи, сватбата ще дигнем за Радке на чест. Ами кой е той зи, дето сиди при Радка и хорутува с нея скрито? Той ще ги венчае, той кум. Ми много ми мязан. Стефче Данаилове син. Той Славче, Димитър Чула син. Тайзер. Ами Радка, що ни ма гледа? И хубава работа, че той и първа вечер джанам. Той от срам? Не разумееш. Ами мене, кога ще ме венчая? Чакай малко, джанам.
сега ще отида да видя дали е готово всичкото. Е, айди върви, че се върни скоро. А, тутък си. А, да ми дадеш малко 20-30 косаря да дам на слугите, защото и реда. Тейзер, начи иди и се върни скоро. Тутък си, тутък си. Ако ма видиш и още един път, ожени се за мене. Господине, що стоиш тук? Е, чакам вич. Отиди да види дали е готово всичкото. Кое да е готово? Е, кое е? За да ме венчеят. С кого? Е, и ти ще питаш си ги. Хесап ще ти дам. На, Сратка. Сратка? Сратка, зер. Ама що се забави вичо толкова зи? Чи, как ти е името? Михал. Михал, сега ще те венчаваме. Твърде добре. Ма, каква е тази работа? Тойзи не е поп. Каша ма венчей. Дали ни ще гоне Михаля? Ще се бити! Ааа!